Agora, nossa, eu vou te e Danescas de Graham Minecraft. Manda aqui tirar esse. Trulup. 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 Уже и ноды. Как спал мой рот? Добрый, вышли мы скина. Матриде. Уже года рекорд. Себе. А что мы просто... А что такое дорвняк? Виска. Започваме. Да. Такова. Такова. Сега хора. И сега. Ами не откъде почваме да се бъдат до дърветата.
Добре, слагам го. Добре, сега почвам с лиса. Лиса. Сега, майка ма като забрах бая. Са до вечера. Да. А либилото какво? Сега хора. Значи се. Зло. Сега ти чакаме до вечерта.
Глаза в лицо клея, да прав. Ау! Да прав, Лоренький, да И твоего меча. Бау! Угаси! Угаси! Угаси, бей! Раз. Угаси. Эту ногу. Две. Три. Две. Одну. Чекай, моля, сам пусану думать. Игу. Чекай. Тут мне... О, сброня! Моли-моли! О, так это вещь сказка. Моли. Ау, хора. Веднага се разви. Ама съм. Ож, мама мия. Карам се гори. Като я помам. Як. Вот. Строж. Да. А тут мальчик раз на броне. Ого, только сейчас там. Давай, бати, Гош. Мама, подойди. Ай, веднага почна да ми сяде. Стана последно парче. Искачам се бия. Едно, две, още съм телач. Едно, две, три. Малко ти ги мрази. О! О! Майко! Ох, мамо! Бъде да мах искам да я кожа. Какво е супер яко, мамо. Да, опускам до макс, сори, там две кошки. Ну, я... Вау!
Tipo, né? Ott van Skelet névé! Razem na kapambe. Yeah, meu amor, mas Bow, amo.
тяха, че вече... Где он вас слышит? Это зомби. Чего говорю? Че говоря, мале, то что он питает. Ведь чуть-чуть... О, как же это пан... Ты там гвен трал убил, да я... Чё, косну кожу, скажем... Ломис! Ох, спер! Ох... Честно. Все. Не. Уф, это самое на. Уф. Я мрзну. Вот это. Кот уже. Окей, ама. Какой написал я чекай? Ками. Добре. Камерата? Окей, ето и... Какво? И ми пречи... Ето къде да го сложа? Ето кака, айди по средата. Ами сори, човек! Къде ти тук ли да го сложа, айди? Ама се пречи камерата. Сори. Ето гледаме. Кра. Ами красив ли съм ето? Красив ли съм? Ей. Да. Ага, добре. Да кажа да направо. Ще се. Тя, направо ще си... Ти се убия. Се гръмна. Не сега ще го напиша с мечо. Ох, че аз ще го пича. Пича, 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 пича. Пич, пич. Вот. Дел. Сна, това е излез. Ух! Али... Ех... А як? Е това света? Сега... Готово... Мога още една, ама... Ама не искам! Да, ами... Ай. Борба! Сега не си казах борба. Че глядам се ми види, така да си мислите, не си види. Да. Майте. Смешно. Сега... Куда правка? Мали-мали-мамо. Кап-верде. Кап-кап-кап-верде, мама. Кап-верде, мамо. Кап-кап-кап-верде. Ты я, мамо, мамо. Кап-верде, мамо. Кап-верде. Не могу такого... It.
Deixa-me. Ti. Tu, diz qual que está aqui, está a chegar. Ah, cá estou. Oi. Como o Jot, mamute. Vamos perder. Ai, de cor. Ah, pra sim. Quero ver pra sim. Do bitch, quero do way, bitch. Oi, bum. Ai, que coisa tem que o bicho, pote. Não é o que tem. Grande, que vira tá atrás do porra, velho. Opa! Ah! Ai, não é mojo, tu faz me. Quer dizer, então. Do. Tu faz mojo. Da minha. Dom. Da mojo, ai, da minha. Tu faz da mamã. Oh, tu na prova, mina. Que não sorte da. E pulve na beixa, mano. Dene, beixa, não sorte. Nem hoje assim, ó. Maluco. Maluco, dene hoje. Vai. Tan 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 tan. Ai, eu odeio o estilo. Da. Roleta. Uf, terva, mas брат vem mais. Na madrugada, брат, vá na praça, gente. Как искам да убивам сега, дай ми още 3 овце. Сега правя тък му легло и айди. Който е? О, ти е, дай. Ай, влези някой? Или иска да влези? Кога? Почитах толкова бързо. Не го почитах толкова бързо, не можах. Ти си от преди, от колко време, не знам. О! Ай, ти става там, трябва да спреди фулите. Че е направо, кошти ме направи, ще ме направи на халва. Не знам как издържах. Не знам как издържах, трябва ми храна. Да дам такова, да дам. Що не знам? Базука. Capo verde, mamo. Tatia. Parabam. Caia tu é. Nossa, meu Deus. Ah, meu Deus.
Нас я могу да убедя. Оу! Аз гледам за мен, ми пак да кажеш, хмя, ама не го гледам съвшен. Дай ми се така смея, катут. Катут, напротив, го. Антюсти. Как го цели, бе? Като спи, че се маха чудо. Овца! Чух е тук наблизо. Ой! Тръгвам на лов! Тръгвам на лов, да си я лов. Тръгвам на лов, катера се катая мен. Имам за това. Айде още на овца, давай! Една овца, Исло, ти благодаря за чао живот, да, Дуамин. Дуамин, до година. Хайде бе, къде си на овца, да бе? Аз пак не грозно сега ще си. Ай, там ми сега ще дойде слънце, ти си много. Аз сега ще е хубаво. Спя, брат.
Dobre. Yes, let's go. Mejor Google. Por 41 minute cu prat. Dar calim cu vin ceas cu prat. Hai eu. La sfârșit de zi. Mă gata face asta e pup. Vine la mă. Vine la tine și vă cac. Mă gata te glăb. Am făcut asta în ea cu cal. Nu știu. Почвам да снимам. Хайде, боле. Почвам да снимам. Изгатава нещо, като го да не го. Сега много гледам се. Почвам да снимам и накрая свършвам. Това беше до половин час. И... Ох, майко. Да, бе, Той. Panto. Viste como que ele gosta? Uau, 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 uau. Bom. Isto que eu não sei é interessante. Берколька, ай. Малень, ако казвам, че ми не бъдем берка. Нека. Те не ми се. Значи се качам и тук там. Умра! Убрига всичко! Умра! Дай, че направя 20 така.
te dvaja 26 leva. Što umrem, a ne? A, sam blisko. A to mi se upravi. A, snali se na jednog ta sporožbena takova. Što mi napravo jok. Ой, си таки лакалах. Ха, даже 24, айди още. Ай, ако толкова, толкова ще бъде умирано. Так му... А, аз съм малко. Рано бе, мога. Катери, ай, катери, ай, катера. Колко ще бъде ти пукшла? Ай, 5 или 6. Живея си, казвам яша. Аз ще пая да вути към бабопика. О, аз имам тук нещо. О, супер. Ще пани тук на бърката. Ако ти я далече да се занечувам. О, не бе. Ай, мале, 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 мале. Ето, трябва ми в такова. Трябва да си го отначава. Бич. Аз даже не ядох от пилето. Аз ме за отсоб. Трябва едно. Ще спи да го задържи. Готово. Ръчка. И свети. Оп. Свети. Е.
Boč, čakaj, evo kad je... Znam kad je kjuhano. U trugu babuna je. Dobro to. Yeah, I got some on Google. Bre, is siga kuku, on se već plaća s tim. Dobro ću još neko fos. Ne poznam fosom ću se vrniti. I ništa, ne znam ću, zato mi je ajde. Ne poznam fosom ću se to. Ne osjećajem kuka kora. И сига. Роду. Странный продавец.
Eu acho que eu trouxe mesmo. A faculdade tem da tua reclama e nunca me sei o piloto. No trânsito, do ensino de pesca, cada gajo é de fã. Meu cocão. É por isso que está com a diferença, gajo é uma grana do Brasil. Chega a ficar chuva. Nessa é uma boa versão, tá bom? Alex, e meu muito Alex, e é pastor tu. Tu é um mercado, olha. Por bem, se vivemos por eu vou te esquecer. Eu vou te esquecer. Eu vou я его на прыгну погрузил. Нет. Блин, пижали что ли? А почему? Ули, можно что-то. Приел. А меня один влезает. Чакай, я вас просто сам бы трафит не слышу. Я, а меня кушать, папа. Мола, плиз, плиз, мола.
Sami za mało. Ona. A ma to go rozbieram. Pisz pi. Nie. Pajł. Majka. Sami napisze na angielski. Bał. Kiedy ciebie. Angielczanie. I skaże błoka, mola. Ako si tuka. Da. Je. Kako? A? Nie ve. Be, din času čupo.
Да, я же очень Эй, как быгно.
хочет мне сделать.
скоро. Зло сега, мали. Ай, сега, само ще. Olha, olha.